Айде на Фриганската неделя. Тръгнал съм към Варна за Фриганския фестивал. И как пътуват фриганите? Ами пътуват пеша, с скейт, с колело или пътуваме с палеца. Най-добре е така. Ето, има и добри хора на този свят. И съм в една кола на вегетарианци. С това отивам при една лекарка, която лекува само с природолечение. Ами ти си на точното място просто. На точното място. Bienvenidos en Varna. Йоу! Супер бързо стигнах във Варна. 9:19 почнах да стопирам на околовръстния, 11:09 съм във Варна. Значи със силата на мисълта стават чудеса. Преди да дигна палеца, представям си къде финиширам, къде пристигам и нещата просто се случват. Обаче да знаете, че не е достатъчно само да се мисли, ами е нужно да се действа. Защото само ако мислите и не тръгнете, ще се останете с мисълта. Нужно е пряко действие. Ден втори на Фриганския фестивал. Бъде с промяната ела и се отвори. Така. Свободен фестивал за свободни хора. Най-добрият човек тук ще води лекция. Най-добрите хора са тук. Свободните хора! Да видим какво предлагат на този щанд. Вестник Свободна мисъл. Феноменът Махно. Имаме в личната библиотека. Много голям украински революционер. Събитието на века, какво стана в Испания, какво беше, какво стана. Мари Букчин, екоанархизма, защото без зелено, какъв анархизъм? Какъв анархизъм без зелено? Ето го шефа. Всичките са с бради, а пък аз вчера се избръснах, малко изневерих на стила. Анархизъм има и в пустинята, ама е скучен. Няма смисъл. Тази книга, между другото, е супер добра на моят любимец, господин Кропоткин. А има една друга Хляб и свобода, която е най-добрата от тези старите архивни книги. Което е това една от най-любимите ми книги. Това е буквара за млади анархисти, основи на безвластието на Георги Хаджиев. Общо взето там от А до Я са изписани основите на идеята. Да, ама ти трябва да си осъзнава, за това, което четеш, то нищо не става. Значи то само с четене не става. Първо идва личното осъзнаване, после идва и четенето. Така е. Мисъл, емоция, действие, свобода. Да, страшничко и съви. Това е. А пък тук виждам нещо с заформи, нещо смешно. 5 часа. Дай нещо по-така. По-смешен смях. Човек за най-смешен смях. После и този. По този начин. Горе-долу. Пет човека ще бъдем. Това е веган холисти. Най-якия сайт. Check it out. Ето го и свободния пазар. Общо взето, както е написано, това не е благотворителност, това е солидарност.
Ами това е. Разни хора оставят неща, които не ползват. Други, ако намерят нещо полезно за себе си, си го вземат. Един вид да не се прави букуки, да си намерим по нещо интересно за себе си. For free. Това е свободна мисъл. Айде, това е за мене. Той е... Mountain board, той е от свободния пазар ли е? Не. Как не бе? Тук пише свободен пазар. Продадено. Продадено. За малко да си тръгна с Mountain board. Черна котка. Късмет за работниците, нещастие за шефовете. Защото на нас не ни трябват шефове. Шефовете имат нужда от работници, но ние не сме роботи. Ние не сме работници, както Ние не сме роботници, ние сме свободни хора, фригани, няма да се излагаме. Само че хората не го осъзнават, между другото, че са свободни. Какво е свободата? Това е много интересен въпрос. След малко има философска дискусия, където ще... Какво е свободата? Свободата? Според теб. Свободата е да бъдеш себе си. Да бъдеш Главно. себе си. Много точно казано. Кратко, точно, ясно. Да, това Свободен израз на твоята същност. Абсолютно. Какво е свободата за тебе? Ами да си прескочиш страховете и комплексите, май, да знам. Това е да ги осъзнаеш първо. И Почваме след малко. после да почнеш лека по лека да си дълбаеш. Аз май ти казах по-рано това, което мисля, което е да спреш да гледаш клипчетата, да почнеш ти да ги снимаш. Това, което в момента ти правиш. Е това. Примерно. Свободата на действие. Да, Свободата на израз. Господине, какво е свободата за вас? Свободата? Да. Как я чувстваш? Като понятие, като вътрешно? Може ли да се опише с думи? Много е всеобщо, някаква борба. Това е някакъв стремеж. Стремеж? Да. Бунт се на дома. Бунт? Да. Срещу какво? Срещу системата. Робството. Какво е за тебе свободата? Примерно. Ами, за мен свободата е осъзната необходимост. И на такива фестивали показваме, че сме осъзнали необходимостта от това да изградим едно ново, по-различно общество, което да се основава на принципи като солидарност, взаимопомощ, защото свободата не е да правим каквото си искаме, а да осъзнаем от какво имаме нужда. И ние имаме нужда от това да сме заедно и да правим неща, които ни харесват и ни идват отвътре, и ги правим за всички, за цялото, да бъдем заедно. Това е. Чичо Албърт, най-големия пичага. Отворите сайта на Българска Най-големия ветеринарско общество vgbg.org. Освен тази картинка и много други картинки подобни може да... Мак Дензинг видяхме отзаде. Един веган ММА боец. Голямо лице. Значи веганите могат да бъдат шампиони по ММА. Онлайн списание има, в което има този брой специално статии за него. Може да разгледате всичките над 20 броя на този сайт. Така, значи това е най-хубавия сайт в България. vgbg.org. Активисти за правата на животните. И за много вкусна кухня. Тук се носят и ни тъви. Идва веган манджата. Това е тук са печат. Който е гладен, нека да хапне. Да видим какво са ни приготвили нашите приятели от Action Food. Изморихме се тук да говорим за шефове, за черни котки, за работници, за експлоатация. Това е истината, хора. Веган кухня. Кропоткин каза: хляб и свобода. И тюфтация. Увесена каша. Тук виждам нахут, може би, салата арабска. Анархистката арабска феминистка. Нахут и боб. Това е много такава благозвучна храна. Фарти парти tonight. Оле! Ресторанта отвори. Това е. Action Food, активистите за здравословно и етично хранене. Направили са храната на дарение, не е с някаква комерциална цел. Идеята е да се промотира веганството като начин на живот. Ох. Давай, честит рожден ден, happy birthday, cumpleaños feliz. Торта. Защо си веган? Може ли да те снимам? Да си преглътнеш?
Защото е вкусно. Защото е вкусно, не. Защото обичам животните и смятам, че след като хората могат да живеят без да нараняват никого, няма смисъл да не го правят. Альтернативи за стомаха има. За стомаха има. Да. Обаче веганството не е само в стомаха. Веганството къде е? Ей тука. Ей тука. Ами това е. Значи веган. Какво е веган? Compassion, състрадание, non-violence, ненасилие. За хората, за планетата, за животните. Ми това е за цялата вселена, хора. Тук си имаме много хубава детска работилница. И хората си рисуват, апликират. Здрасти. Браво. Това е. Ако няма творчество, за къде сме? Няма да сме сътворени. Ма има и творец. Някой. Майка ми и баща ми, примерно, за мен. А пък тях някой друг, а пък до първия атом. Кой ли го е създал? Може да е Big Bang, а може и да е нещо друго. Ом е по-близко. Ето да видим нашите приятели. Влизайки да уча медицина, влязох с желанието и вярата, че ще работя за това хората да знаят как да се грижат сами за здравето си и да не разчитат на лечението. Тоест за мен като лекар, като човек всъщност на него етап, последствие като лекар, най-важна роля има личната грижа и от точките, които са посочени при терапията на едно заболяване. При мен акцентът е на първата и в последствие на втората точка. Първата точка при терапията на всяко едно заболяване е профилактиката. И вярвам, че във всеки един от нас е заложено това да може да бъде здрав. И всеки носи тази интелигентност на природата, на която иначе се дивим, примерно гледайки животните и виждаме как болното животно за дни без външна помощ успява да се възстанови. Виждаме как откършеното и лище цвете също се възстановява и дава нов живот. И наистина се възхищаваме на това. И винаги ми е било изключително интересно как ние хората, разглеждайки себе си като най-високо поставени в еволюционната верига, как ние не можем да го направим това. И не се ли замисляме, че след като всичко останало в живата природа, от растителния и животинския свят успява да го направи, как ние като най-висше богоизбрание ставаме все по-болни и при наличието обикновено на някакво дисхармонично състояние, ние не просто не успяваме да излезем самостоятелно от него, а обикновено задълбочаваме и натрупваме нови и нови. И така ми се случи, че имах възможността още от самото начало на професионалната си практика да попадна на място, където лечението се извършва посредством храната. Това единствено нещо като промяна беше промяната в храненето. В случая ставаше въпрос за даване на възможност тялото да се почисти, за да може оттам нататък то да включи своите собствени сили за своето възстановяване. И в случая специално визира мекотейния вариант за оздравителна програма, системата с плодове и билково чайка, така, чието ренесанс направи Лидия Ковачева. Както едем жито и... Добре, какво прави културата? Тя създава стереотипи и вкарва тук, когато тогава хората правят неща от подразбиране, без никой да те кара нищо. Делещото е онези установки, които са заложени в културата, които формират стереотипи, поведенчески в главата. А тези неща, култура се създава. Културата е вторична по отношение на концепцията за управление. Тоест, който управлява, той може да разпознае полезното за себе си, да формира цел, да разбере как да я постигне с концепция и на базата на тази концепция прави култура. Тая култура така промива главите на хората, че тези хора
без някой да ги кара, те тръгват и правят това нещо. Това са хората, които са лесно управляеми. Точно от гледна точка на управление на големи маси се поддържат точно животински типи и тип психика зомби. Това е причината. Защото на никой управляваш не му трябва някой със собствено мнение. Собствено мнение има демоничния тип психика и човешкия тип психика. Те са свободни от гледна точка на това, че могат да проявяват воля. А воля представлява следното нещо. Воля е умението да починиш себе си, ресурсите и своите, и на другите в името на осъществяването, осъзнато осъществяване на определена цел. Значи и демоничният тип психика има воля, и другия, и човешкият тип психика също има воля. Но в зависимост от как реализираш тая воля, значи ако ти по съвест действаш по съвест, т.е. реализираш творческия си потенциал така, че да не правиш катастрофи и внимаваш да не навредиш на другите, тогава това е управление. Най-простото определение за човек е да си подчинен, воля, подчинена на диктатурата на съвестта. Това е да действаш по съвест. Защо? Защото момент само. Съвестта е вродено религиозно чувство за единение с Създател. Значи всеки се ражда с него, обаче някои хора го потискат. И за разлика от всички други вътрешни гласове, ти този вътрешен глас не може да го излъжиш с нищо. Колкото и да хватки да прави, да прилага ума, ти не може да го излъжиш. Ако все пак действаш въпреки съвестта си, след това настъпва ситуация, в която ти почваш да изпитваш срам. Естествената реакция на срама е зачервяване. Естествено обаче, че културата може да потисне съвестта. Our goal in the end is to reorganize the society in a different manner so that things are decided at the base and not by the government. Ние сме от Полша, имаме анархо-синдикалистка група, организация, която цели това обществото да решава отдолу и решенията да се взимат от обществото, а не от правителството. Примерите, които имаме, е за компания, която наемаше хора инвалиди, на български няма по-коректна дума, и не им плащаше с месеци. They tried to get this money by asking, by coming to the company, and they were always said, yeah, come next week, everything will be okay. Това, което са имали като опит, е да се опитат просто да молят изключително много пъти шефа си да им плати, но всеки път, когато са отивали, той ме казва, не, елате следващата седмица, и те продължат да не им плаща. So people tried to make a court case, but this was dragging for years without result. Така че работниците се опитаха да заведат дело, но това се отлагаше с години и не доведе до никакъв резултат. And some of them even got a verdict, but were not able to get the money anyway. Някои от работниците дори са спечелиха съда, но това не им донесе никакви пари, на тях не им бе платено. Ние започнахме тази кампания и заедно с работниците стояхме пред офиса на компанията с месеци. And so on the day that people were coming to get the pay and didn't get the pay, we were agitating and telling them to join and to work with us. Така че всеки работник, който отиваше да вземе заплатата си, беше агитиран от нас да се присъедини към нас и да изисква своите пари. So at some point we decided to go stronger because it was not giving results. So we made entrance into the office and with like a group of people just to get inside and with a lot of noise.
Затова, понеже това не даваше резултат, предприехме по-радикални действия и заедно с всички работници нахлухме в офисите на компанията. So we organized it in such a way that television would come with us, the TV crew, and they filmed it. Организирахме го по такъв начин, че медии, телевизията дойде с нас и снимаха всичко, което се случваше. They called the police on us. Обадиха се на полицията заради нас. But the police already knew us because we were there many times before. Но полицията ни познаваше, защото ние бяхме стояли там толкова дълго време. And we explained before why this protest is there. И бяхме обяснили защо се случва този протест. So the police, instead of getting us out from the office, they asked the boss, why aren't you paying? Така че вместо полицията да ни накара да напуснем офисите, ни попита шефа защо не плаща на работниците си. And the boss said, because the cameras were there, the police was there, and said, of course I want to pay. Here, get. Понеже шефът се чувстваше застрашен от полицията и от работниците, имаше TV камера, той просто извади ни пари и каза, разбира се, аз искам да платя, ето заповядайте, и раздаде парите. Почваме така. Безмислено да бягате, няма път за спасение. За случилото се с майка ви не видел же обяснение. Мислите си, че няма да умрете след първото изречение. Момчета, моля ви, дръжте се на положение. Първото изражение се рече трудно ще заспите. И дамата знаем какво дет си търкаш бубенците. Искаш да се рапета, мрави се свърнат вещите. Моите хора като ви чуят си запушват ушите. Рапът е като изпълнение на Теди Джорджо на живо. Чуда се дали ще спрете, ако ви помоля учтиво. Така изразявам себе си, може прости, но още не съм бил роден, когато той е пробвал лепиво. Липсва веществото сливо, не че са прости. Вътре се отрежат топките, го ми казвате произведение на Буковски. Ето така започва. Още от началото на времето зората. Тъмнината процъфтява в празнотата. Да пречист и подсили светлината. Хармонията винаги ще бъде по средата. Политиците и елита винаги са в схема. Няма да я бъде тяхната система. Истината няма как да бъде скрита. Свети върху този, който има смелост да опита. Където и да бъда, каквото и да сторя, продължавам да се боря. Истината да говоря. Лишена от мъдрост, новата философия. Кога ще вървим към антиутопия? Властта задължава всеки чист да славят. С предлог, че плащанията така улеснява. А всъщност вашите чрез тях подчинява личният ти живот. Чрез тях се проследява работнически права. И те са незаконни за борби за труда. Заплатите достойни, водата в дефицит. С наложено монопол и службиците води под армейски контрол. Отслатен Добруджа, не остава и седа, защото е попълната от чисто война. За сметка на това с ГМО се храним, храната оскъдна, но пълна с химикали. Активисти мълцинство преди 20 години за нещите проблеми предупредили, но нали в дупките бяхме се скрили цялото общество, като труди се трени. Забързани и нервни, из улиците крачат с фалшиви ценности, главите за лъскави бокуци плачат, не тачат природата, майката земя, изгубили връзката с нея и я зариват с лайна. До кога? До кога? До кога
сега това безумие ще продължава. Големият брат на всеки ъгъл камери поставя с усмивка от високо гледа и се наслаждава. Мисли, че е победил, но сам се заблуждава. Много скоро ще усети, че и той е сгрешил. Кошмарът е пред своя край, малко по малко човек се събужда, вижда истинския рай. Но не горе в небесата, а вътре в сърцата, където силна вибрация с висока честота разгъса всичките окови, разрушава страха. Долу всяка власт, долу всяка власт, свобода, равенство, братство, това ни дай на нас. Без Бог, без Господар човек може да живее по-щастливо и от цар, но без да експлоатира, без да унищожава, да нуждаещите се ръка, вечно да подава, солидарен с тях да бъде, да ги уважава. Наближава време, скоро слънце ще изгрее, новата зора, кошмара ще расте. Духът в мен е радостно, ликува и се смее, вика и крещи, светлината много скоро всички ни ще озари, открите силата. Тя намира се в раз менталните огради, разрушете, направете връзка с висшия си аз. Каквото има казах, сега правя пас, подавам топката на вас. Благодаря ви много. Това е. Долу всяка власт. Това е хора. Понякога стопа върви, понякога ти вървиш. Оставиха ме на малко куца позиция. И сега търся някоя удобна отбивчица да дигна палеца. А междувременно си хапвам много готин хлебец с формички и се наслаждавам на готиното време. Това е фриганската работа. Бъдете свободни и се кефете на живота. Peace!